Председател. Уважаеми колеги, понякога е много хубаво човек да е извън това Народно събрание, както на нас не се случи миналия път. Просто е много хубаво. Защото гледайки по телевизията, вижда на колко унизителни сценки е главен автор Народното събрание. В миналия парламент би трябвало да помните, защото всички други извън нас бяхте тук. Колко грозно, недостойно и жалко поведение имахте, избирайки председател на Народното събрание. В парламентарната практика има два модела, които се спазват, и такава и парламентарната етика. Или има предварително сформирано мнозинство, което се избира председател, или спечелилата най-много места парламентарна група, за нея се гласува за председател. И това така е било винаги, включително когато ние бяхме първи. Така беше, когато Продължаваме промяната беше първи, благодарение на господин Трифонов, вие имахте председател. Така че ние от Има такъв народ, заявявайки, че ще бъдем конструктивни и ще спазваме парламентаризма, извинявам се, просто смятаме да спазваме парламентарната етика.